най-накрая да си купя Траяна и някакви такива меденки. Не, ама какво си купил ти, бе? Ей, там в шкафа има домашни сладки, а не и такива купешки бокуци като Траяна и те смеденки деца. Какви са, аз не знам. Ама, мамо, те са много вкусни. Наистина. Виж какво стана заради тебе. Заради мен ли? Абсурд. Пълен абсурд. Абсурд. Пълен абсурд. Не, заради мен е това нещо. Сега, отиваш в стаята си наказан и повече и ти няма да ядеш такива бокуци от магазина, а само домашни. Така ли? Ей, сега ще видиш си. Ей, сега ще оправя. О! Само да не ме види, че излизат на двора. А, така малюката. Пам. Ало, бабо? Да, кажи, пиленце, какво искаш сега? Айде, кажи ми, добре. Какво искаш? Значи, дъщеря ти не ми дава да ям неща от магазина. Моля ти, обади се и оправи майка ми и дъщеря ти, защото направо не знам какво ще ми стане. Вика ми да ям само домашните и сладки. И знам, и те са вкусни, ама искам малко да кусам и от купешкото. Тя не ми дава да кусам от дори едно купешко нещо. И ама начи. Ала! Какво си правила, че не си давала на детето да яде бокуци или... Не ме прекъсвай, докато говориш. Ясно ли ти? Какво си правила ти? Не ме прекъсвай. Не ме прекъсвай. Дай на дете да яде купешко по-немалко, защото ще те набия. Добре. Айде, чу, затвори ма. Затвори ме. Добре. Затвори. Симеоне! Да, идвам. Добре, шкой. Какво? Айде яш това сладко твоето, дето ти го обичаш. Няма проблеми. Така ли? Дръпни сам. Да видим другия път дали ще прави така.